Смотрите как е повдигна да, и сега му имаме да посети. Аз го усещам в момента от дома. Да. Ето даже отваря. Вижте как ръка. Да, да. И я видяхте как я изходи. Ето ги двете ръчички, така са като зайче, свити пред гърдите. Аз така спо. Сериозно? Да. Значи ето откъде се е научила гърдите. Ето гръбначния стъл. Сега и сърцето ще чуем. Толката на корема, Маргарита, 16.4, биперитония, тенсиите 450 грама.